За радостите и трудностите на майчинството предстои да си говорим с Мис България 2006-та Славена Вътова. Давай, Боже, като влизаше го казах, сега не мога да не го повторя. Как може, на колко стана малката принцеса? На 4 месеца. Добре, мама на 4 месеца. Не знам как се постига това, но те поздравявам. Заповядай, ще ми кажеш и още много неща. Чакахте с малката Ема. Добре, че не си я довел, защото и аз подсмърчам. Да, благодаря ти много за поканата. Въпросът е, че я видях, че тя се чувства много комфортно в момента вкъщи. И по-добре. И прецених, да, че не съм сигурна просто как ще реагира в такава среда студио и да не я притеснявам. А имаме доста да си говорим с теб. Тя не ходи на ясла, спряла си е всъщност, ходила е. Тя ходеше, спряхме когато се роди Ана. За да избегнем така риска, поне да го намалим от това, защото знаем, че в ясните и детските градини много повече се разболяват децата. И я спряхме, но сега пак ще я пуснем. Да, да, но ти пък я кърмиш малката, така че тя си има естествен такъв имунитет и се надявам да е здрава и да няма проблем, въпреки че... Всъщност аз вече приключих с кърменето. Така ли? Да. Аз също по принцип съм много за кърменето и подкрепям много това, че кърмените деца може би изграждат по-добър имунитет. В моята практика обаче с моя приятелки имам и двата случая. На деца, които са кърмени и които се разболяват много и такива, които не са, пък не се разболяват. И обратното, според мен си е, не знам, и до късмет, и до храна. В крайна сметка, когато се кърмен децата, майката много внимателно трябва да си подбира храната, въздуха, който дишаме. Още цялата среда, нали, трябва да е много изолирана, така че не знам на каква степен е възможно да се получи. Ами е... Дано да няма никакви проблеми да е жива и здрава Ана, въпреки че в началото имал и по време на бременността. Кажи ми какви бяха трудностите. И била си много притеснена, имала доста тревоги около тази бременност, рискова, имаше раждането също. Да, по-различна беше от тази сравнена с Ема, но всичко мина и то много добре. И слава Богу, вече Ани е прекрасна, здраво, уникално дете и бебе. Ема по същия начин, така че вече сме всички много щастливи, спокойни, макар и наистина някакви ситуации, които бяха изкочили. Налагало се да лежиш, да, което за теб сигурно като един даден човек и спортуваш. Ами да, беше малко трябваше да си огранича движенията, но в крайна сметка не е нещо, което нали, на човек, когато му дойде до главата някакви проблеми и си мисли, че защо на мен ми се случват и така нататък. Всеки си мисли, да. Обаче тогава започваш да виждаш всъщност колко често се случва това нещо, на колко много хора и си даваш сметка, че трябва да се благодариш просто за това, че си здрав, прав, че можеш да продължиш, че близките ти са добре. Така че тези ситуации са просто за да ни отрезвят, може би, поне ние така го възприехме в нашето семейство. И каквото и да се случва като някаква трудност е, за да ти каже всъщност, че трябва да си благодарен за това, което имаш и което ти се случва. Така да го кажа. А то ти се случва най-хубавото нещо. Гледай го сега, че гледаме кадри, но прекрасно. Да, тук са и Ема, и Ани. Колко има разликата всъщност? Тя... 2 години и 3 месеца. 2 години и 9 месеца бременност. Тя каката тък му е прохождала, ти е трябвало да седиш в къщи, да не се движиш много. Това е било... Ами това с надвижването покрай Ема не беше много успешна задача, защото тя все пак си иска нейното внимание. Аз още повече пък обичам да й давам внимание, да си изкарвам времето с нея, да си играем, да си измислим различни неща. Така че на мен това ми доставяше удоволствие и всъщност ако имаше нещо, което ме зареждаше така много положително, това беше точно Ема, Юлиан, въобще семейството, близките ни и така. Каза, че сега всичко е спокойно, всичко е наред, раждането, добре ли мина всичко там? Ами то просто както си тръгна така от началото си имаше някакви по-проблемни ситуации, съответно и раждането не беше, не мина по най-гладкия начин, но... Пак казвам, в крайна сметка и аз и Ани сме добре, така че... Добре, няма да те мъча да оставила си го зад гърба си, няма да разказваш за това. Сега са добре и двете, живи, здрави, да те радват. Ти ми кажи как влезе в тая форма, какво направи? С много тренировки. Започнах много да тренирам. И защото не знаех дали ще се справя първи път, съвсем качих 25 кг. Сега с Ани бяха 17. Ти ми беше казвала май за това 25 кг. То чак звучи някакси невероятно. И аз... Ти вярвам, че си висока, но въпреки това 25 кг. Получава се. 25 кг. Да, пък аз честно казвам, но имах идеята и нагласта, ако може да се храня по-леко, по-здравословно, така по време на бременността. Здравословно спрямо плода, естествено, нали, бременността.
бременността. Тоест сега колко ми каза, че си качила? 17. Много по-малко. 17. Не се чака. Ми 17, ама 4 месеца са минали, а ти си в прекрасна форма. Ами режима първо за кърмането, защото с кърмането храната е цяло протеини, зеленчуци и то, нали, трябва да се избягва такива, които предразполагат към колики и така нататък. Да. Взето, много хранителна храна, но много изчистена, така да се каже, което със сигурност повлия, защото аз по време на бременността така обичах да се гледа с всякакви вкусоти, които в принцип, нали, в ежедневието не хапвам. Да. И така че оттам започна още изчистването на храната и вече пък в момента, в който се почувствах по-добре и започнах да тренирам по-интензивно, нещата си дойдоха на място. Фитнес или нещо друго? И фитнес, и класове, които разнообразявам, между другото, и съм изключително доволна като резултат, защото това са класове, които могат да бъдат табата. Могат да бъдат табатата, са много интензивни тренировки, които са тип кардио, но само със собствената тежест, на фона на силна музика, в клас, с инструктор отпред. И поне на мен това не ми е скучно, защото всеки път са различни тренировките, с различни упражнения, група хора, които не те оставят да се подпираш някъде, което аз би го правила. Силна музика, но не са някакви танци. Не са танци. Това е, представете си, коремни преси, лицеви опори, еленски скок, и това, нали, се върти в някакви кръгове и така. После има и с тежести такива тренировки. Паралелно с това правях пък йога или балатес, така наречената тренировка, което е смесица между йога, пилатес и балет. Бе, много разнообразни неща, които хем ми харесват, хем това е моето време да се разтоваря, така да кажем, да изляза от света на памперсите. Колко пъти успяваш, защото това е... Всеки ден в повечето случаи ходи или един ден, примерно, почекам седмицата. Да. Чакам някой да дойде и да каже, един път в седмицата хода, страшен ефект, един път, един час и... Аз искам да го видя това нещо. Няма... Да. Добре, кога успяваш с двете деца, едното бебе, как... Ами, започнах сутрин да ходя, докато спят още, защото, примерно, ако отида от 7.30 до 8.30, ми е супер, защото тогава, като се върна, вече започваме да оправяме Ани, Ема се събужда горе-долу по това време, така че това е тихия период. Или вечер, когато се пребере Юлиан и той ми помага. И така. Ти отиваш да тренираш. Да. Браво на теб. Сега отиваме в кухнята. Отиваме в кухнята. Тая част от режима, за която не разказвам много, но сега ще ми разкажеш, по-ми харесва. Така, тренировките си ги тренирай. Сега кажи след кърменето, как започна да се храниш. Вече предполагам, че по-различно от този период, в който си кърмила. Да, и логично. Сега първоначално много ограничих менюто си. Всичко се сведе до зеленчуци, месо, риба, която обаче много не обичам, честно казано. И някакви Вики тук ще съдейства всичко, което кажеш. Здравей, Вики. Здравей. Така. Добре. Така, рецептата, която съм избрала, нещо много леко и разтоварващо. Ние в нас много консумираме месо. Аз и Ема предимно. Ема е голямо месарче, общо взето. И сега обаче съм избрала една рецепта, която е по-лека, особено след празниците и така по-богатите трапези. Това са едни вегетариански пържоли, така наречените, които се приготвят от целина. О, колко обичам целина. Така ли? И то много обичам. Голяма глава целина. Ето е, Вики е нарязала част от нея, но сега ще... И какво? Как се правят? Така, да започвам ли директно или ами, да си го обяснявам? Добре, може би първо ще добре да си измия обаче рецепта тук. Целината се обелва, както вече Вики ни е помогна, защото това е много черна работа. Общо взето, около която аз обикновено оставам без някоя кожа, пръст, нещо излишно, ако има. И така, взимаме си целината. Кой нож е по-стар? Добре, бе, детето яде ли малкото? Ема обожава сериозно? Целина, броколи. Чакай сега да не прекалите белината обаче, защото няма да е много добре. Не знам, може би около половин сантиметър би било добре като дебелина. Така, това не стана много равно. Еми нищо, домашно направим. Да, да си лечи. Сега тук внимавай. Точно тук внимавай. С палеца, показалеца, ето пак не стана. Не, горе-долу се получи. Може тук да се действа. Ето така. Така, добре. Така, тези парченца, трябваше да си включим котлон, той всъщност се включи. Той включени са, да. Да, значи имаме си вода, която завира, и малко сол. Слагам водата. Ние ще ги варим, така ли? За 3-4 минутки само, колкото да умекнат, да. Така да кажем. Слагай ги тогава. През това време... Да покажем как. Добре, трички си взех. Да. Така. През това време през какво? През това време в котлончето си взимаме зехтин, само че първо ще... те са подготвени. Просто е вълшебна, какво да ти кажа. Нарязваш домати наситно, така ли? Домати, лук, орехи, чесън,
И малко магданоз. Там има и риган, сега вече специфично, който каквито подправки да. Обича да си сложи. Всичко ми харесва от нещата, които си подбрала тук, така че така, сигурно тук, ще... Така, тук дори слагаме си малко това. Има така. Ли някаква като бъркалка дървена? Бъркалка дървена трябва да има. Ако запушиш, защото са ни много бавни котлоните и вики, милата всичко е направила... Малко може да така. Супер, много благодаря. Така, слагаме си първо лук. Чесън, сега ще уха много приятно. Добре, да. И капризни ли са вкъщи? Юлиан, Ема ти каза, че е странно, но за разлика от повечето деца обича зеленчуци. Ема обижава броколи, спанак, всичко зелено тя го яде. Не са капризни въобще, честно казано. Юлиан се храни много леко и здравословно. Всъщност, най-много готвя за Ема. Ами не, примерно Ема си обича всякакви видове. Тя обича българската кухня, май така кажем. Обича месо, обича супа, топчета, пълнени чушки. Всичко, което е свързано с брашно. Хляб, кексове, баница. Естествено, в смисъл, когато, примерно, в събота и неделя, имаме някаква закуска, която е, да, баница, мекички, някакви такива неща. Не е много често сега, нали, да не се изкарам някакъв свръхактивен готвач. Тя и повече мазнина няма да слагаме, така ли? Това ти е достатъчно? Не, мисля, че е достатъчно, да. Добре, виж, само питам, нищо не казвам. Аз бих сложила, но аз... Не, глупости, не дей, ти готвиш! Ето така, чакай сега, ще пробваме, може да стане още по-интересно. Не знам, Вики, трябваше ли още мазнина или не? А, така, ако се добави... Лошо ли ако се добави така след като... Не. Добре. Нищо няма. Да, добре, слагаш доматите, докато задушим малко и тях. Ема, ревнува ли сега? Появява се тя вече, разбира. Мама е най-важното и нещо. И започна. В началото ми нямаше това нещо. Но сега, при момента, в който държа Ана, тя идва и ми казва, остави Ана, го снима мен. Има някакви такива моменти. Колкото и да се опитваме да не и променяме на нея режима и навиците въобще, които има, и вниманието, което получава, все пак си го изживява явно по някакъв нейн начин. Но, ето, малко излязохме. Няма нищо, нека, готвим си. Но не е някаква крайна ревност или нещо, което да е като проблем. А и аз, честно казвам, сега много по-голяма част от времето си изкарвам с нея. Защото Ани е едно уникално бебе, което много обича да спи. О, че хубаво ти се е получило. Само бях чувала преди. А ти може би се променил, защото нали казва, че второто дете е много по... Аз нямам опит в това отношение, но всички казват, че е много по-добра. По-леко се гледа, вече не се вглеждаш във всяко нещо, не си толкова прецизен. Аз със сигурност съм така. Със Ема бях много по-голям педант. Имаше даже такава нещо като вид, което нали, с първото биберона, ако падне, отиваш, ние ще реализираш второто. Ако падне, изплакваш. Леко с третото направо земята, примерно, ако даваш. Ами, да, и плюс това, някакси, може би съм самата, аз съм малко по-уверена или не знам как да кажа. Сега ще сложим и оръвчетата. Може би, можехме малко да ги нарежем. Нищо. Аз обичам повече на парченца, за да им се усеща вкуса. Но там са доста по-големи парченца. Виж, сега ще ти ги начупя тук. И така. Ето, слагай си парченците. Добре, как се реши, казваш, с третото, преди маничко схванах това, с третото биберона направо от земята? Просто го казах. Да. Много сме щастливи с двете ни момичета. Ние, по принцип, сме много за да има деца, за големите семейства и така. Въпросът е обаче, че наистина трябва да си спокоен, да си в хармония, да... В крайна сметка не само да ги правиш тия деца, да знаеш, че трябва по някакъв начин да направиш така, че те да вървят напред. А за да го има това нещо, най-важно е семейната среда, нали? Да имаш спокойствие вкъщи, да имаш време, да им обръщаш внимание. Нали, а не просто сега тук на линия деца и после аз вършам на работа, пък ти си гледаш твоите си неща. Играй си там, остави ме на мира. Да, да, редовните реплики. Добре, докато задушаваме, виждаме една реклама, след това продължаваме. Супер. Тук се бланшира целината ни, даже след малко може би ще може би се минали. Сега, по време на рекламата, ако искаш, ще извадим.
И така с Славена Вътова в кухнята правим пържоли от целина. Точно така. Много хубаво звучи. Тази я бланширахме. Ето така, нарязани. Главата целина е нарязана на по-малко от пръст. Тук задуши, какво задуши? Лук, домати, лук, домати, орехи. Чесън, орехи и сега малко магнолас и малко риган си слагаме. Да. Даже и малко сол и черен ще сложа. Аз си падам по подправките повече. Солено ядеш ли или не? Не, аз ям супер басовно и това е единственото ми вкъщи, защото сме разделени на лагери с солта. Много хубаво басовно. Ще ги научиш. Щом ти готвиш, лека полека ще ги приучиш да ядат по-малко солено. Да, но... Добре. Вики, как ти стори на теб тази рецепта? Интересна, нали? Да, наистина интересна. Не съм чувала до сега. Да. Честно казвам. Смятай, каква измишлотина е. Но ти ли си измислиш? Не. А, чакай, че каква измишлотина е. Викам сега... Не, видях я в един сайт, от който аз много често си крада рецепти. Да. И повечето от тях се получават доста добре, много се ще получат. Ще малко кое. Да. И... Това го спрях, защото мисля, че не е готово, нали? Сега. Как слагаме си витях? Отгоре си слагаме тази, то не е плънка, ми как да си го наречем? Еми, да, нещо такова. Нещо не е такова. Плънка, защото не са издълбани, ама... Да. Ако беше отдолу, щеш да е канапе. Сега. Да. Тази покривка. Да. Ето. Така. Слагаме си отгоре. А тези намачканите орехи? Или те не ни трябват? Просто... Май, Вики ги е подготвил, обаче ние може да сложим отгоре малко от тях. Да. Ако обичате. Това ще се печели или не? Да, ще го печели. Значи ще станат много вкусни, защото леко ще запекат и ще станат... Супер. Да. Ще стане. Да. Така. Идеално. Сега това ще го сложим тук отстрани. Сега си взимаме лимонче, което в рецептата след пише, че трябва да е обелено. Ние с Вики си коментирахме, че ако го обелим, ще стане бяло и няма да контрастира. Не мога, дай ми ще сложа още малко, защото ми е мъчно да го оставя. Ето, така. И ще няма да разваля вида. Не, напротив, по-добре стана. Така, режем си тогава лимончето, без да го белим, за да контрастира, както се разбрахме. Така. Слагаме си върху тези резенчета целина, си слагаме по едно лимонче, отгоре си слагаме, какво си слагаме? Сол и зехтин? Не знам какво слагаме, слагай и през това време ми разкажи много важно нещо направи точно тая година, която ти е толкова натоварена и с бебче, и всичко, което ми кажеш, че преш, успя и да се дипломираш. Да, най-накрая време беше вече. Ами, аз всъщност... Последните 4 години с бременностите и децата всичко започнах да си довършвам образованието, така да го кажа. И с помощ от къщи най-вече, защото иначе нямаш как да се чета. Аз точно учих. Да, да. И да, най-накрая успях се дипломирам с моите колеги. Това се шегувахме, че стигахме, нали, до този момент. Беше много емоционален момент, особено след като аз бях прекъсвала, започвах от начало. Така че ми беше много важно. Много дини под една мишница, да, наси, не се получи, но сега с бебетата всичко успя да се дипломираш. Стана, да, но пак казвам благодарение на това, че имах помощ от къщи, така че и подкрепа, за да мога да направя това, което искам. Бил е много вълнуващ момент. Много, наистина много емоционално беше. Ето всъщност, чакай, виждаме и кадри. Да, това е любимия ми преподавател в момента, който виждаме, доцент Балтова, ще се възползвам да я поздравя. Това е човек, който ме запали по толкова много неща. Така мотивираме, даваше ми да пиша някакви странични работи, каниме да участвам на различни конкурси. Въобще изключителен преподавател. От този тип хора, на които наистина това има професията, въпреки че тя беше и министър на туризма в служебното правителство. В това ампула също е сигурно прекрасна за хората, които разбират повече от това, но като преподавател е уникална. Да поздравя, искам специално. И аз те поздравявам сега за завършването. Само да погледнем, слагай го Вики, колко трябва да стои там? Там трябва да стои 10-15 минути, ако някой обича да е по-хрупкаво, може и 20 да го стои. Чакай, орехчета забрахме да сложим. Да, ето орехчета и сега ще опитаме и готовите, които Вики е направила. Така и така. Така и така. И я дай, Вики, сега да видим какво си сътворила. Уникално аз искам изглеждат. Да опитам. Уникално изглежда. Добре, Вики, нямаме виличка да опитаме сега. Те са като мини пици. Като мини пици са наистина. Я, така ли изглежда, като ги правиш? Да, въпросът е, че наистина, виж, в... с това ще е. Дебелината, може би от дебелината зависи до каква степен е наситен вкуса после на... Я да видим сега до каква степен е наситен. Вики, заповядай. Не, благодаря. Защо? Опитай първо ти. Опитай да видиш така ли. На мен ми харесва много. Добре, чакайте сега. Малка, голяма, каква хапка си взех. Вики, искам.
после да си гапне, защото... Нали? Вики, страшни. Страшни. Сега не знам детето, като го пуснеш на ясла сега. Как ще е дете вкусоти, които ти му правиш? Ами, тя всъщност, Ема вкъщи с захранването и всички тия неща. Аз началото държах само да яде домашна храна вкъщи, се готвеше всичко и така нататък. И после не знаех как ще възприема храната там. Там обаче храната беше много хубава и тя, да чукам на дърво, има добър апетит, се храни много добре. Така че тя е крайно непретенциозна. Яде и супи, и манджички, и тестени неща. Всичко, абсолютно всичко. Единственото, от което я ограничавам наистина към момента е сладките неща. Гледам да са само такива, които са домашно направени наистина. Да. Кексове, бисквитки и такива. А какво ще правиш с яслата? Аз като казвам в яслата, леко се усмихнах, защото знам колко усилие ти е коствало в началото, докато тя свикне с яслата. Да, ходила си с нея... Един месец. Един месец бяхме заедно на ясла, да. И какво оставаше дама през деня? Ами, не, ние започнахме първо да ходим първите 3-4 дни само в двора, да вижда децата навън как си играят и така. След това започнахме да влизаме вътре аз с нея в групата, после започнах да излизам за 5 минути, за 10 минути и така. Докато свикне и сега отново ще трябва да свиква. Ами не, аз си мисля, че тя, понеже всеки ден си говорим за децата от градината, тя вече си имаше приятелчета там. А говорим си за госпожите, какво се прави там и така. Да, надявам се, надявам се. Но ако се наложи, естествено, пак ще се адаптираме на ново. Така ще бъде, няма да се налага адаптация отново. Славена, много ти благодаря. Вкусно ни готви, приятно ни беше. Сега даваме думата на Богомил да чуем какво ще има в обедната емисия новини. Здравей, Богомиле. Здравейте от мен. За съжаление, започваме с черна статистика. Тежка катастрофа. Тази сутрин линейки автобуса с пътници се сблъскаха на пътя София-Варна. Има загинал, а движението беше блокирано няколко часа наред. Ще ви разясним и какво е новото при данъци 2018. Ще плащаме ли повече и какво точно се променя при декларирането, подробностите на живо. Ще ви покажем и кадри от снежното бедствие в Алпите, което блокира хиляди пуски курортите, както и апокалиптичните кални свлачища в Калифорния, които взеха жертви, за съжаление. В 12 гала ще разбереш защо японски астронавт се извини за сензационната информация, че е пораснал с 9 см в космоса. Подробностите след Бон Апети. Мен е Богомиле да разбера тази новина, защото в край на краища и ние започнахме с тази фалшива новина, но малко по-късно в обедната емисия новини. Благодаря ви, че бяхте с нас. Чакам ви на кафе утре в 9:30.